Скъпи съграждани на община Попово, искам да започна разяснение на поведението по време на тази кампания. Тя беше леко агресивна, нестандартна и може би малко шумна. Разгласяване с мегафон, силна музика за привличане на вниманието, дребна почерка беше всяко начало от предизборните ни мероприятия. Обяснението за това поведение е изключително просто, а именно липсата изобщо на каквато и да е друга възможност за разгласяване на нашите идеи. Попово умишлено са унищожени всякакви медии, освен тези обслужващи сегашното управление. За съжаление и местната кабелна телевизия по някаква си тяхна причина са пропуснали да направят нужната регистрация за излъчване на предизборна агитация и всъщност по този начин провалиха възможността на кандидатите за кметове за публичен диспут. На всеки, който се чувства засегнат от нашето поведение, изказвам своето извинение. Липсата на възможност за публична изява по нормалния начин дава на сегашното управление възможност да разпространява неверни слухове. Много част от тези слухове са смешни, жалки и невероятни, а понякога са направо потресаващи. За съжаление, много хора вярват на тези неща. Например, поради липса на осведоменост. Нещата в общината са трагични. Всичко в действията на сегашната управа е ръководено от принципа да останат на власт цената на всичко и без значение проблемите на хората, и без значение крайната нужда от вземане на спешни мерки по важни за града проблеми. На първо място, откриването на работни места, което може да стане пряко и непряко. Пряко чрез създаването им директно от общината и непряко чрез подпомагане на местния бизнес и създаване условия за идването на външни инвеститори. Намаляването на местните данъци и такси до нива под средните разрешени от закона, с цел облегчаване на населението и местния бизнес. Преки инвестиции за болницата в апаратура и привличане на нови кадри. До изграждане на ВиК цикъла на град Попово, както и начало на подмяна и изграждане на ВиК структурите по селата. Разрешаване на проблема с извеждане на тежките автомобили извън пределите на града, чрез изграждане на околовръстни пътища и свързването им с североизточната и южната промишлени зони. Изграждането на инфраструктурата на квартал Младост, чрез асфалтиране и изграждане на малък парк и 2 детски площадки. Разрешаване на проблема с битовата престъпност в селата, чрез видеонаблюдение. Реновиране на пътища от третокласната и четвъртокласна пътна мрежа. Години наред това управление, освен да мисли за преизбирането си, се държи изключително арогантно и унизително, както към отделната персона, така и към цели обществени организации. Нещата едва ли могат да се разкажат само в рамките на няколко минути. Ако трябва с една дума да обобщят нещата, аз бих я формулирал така. Стига! Апелирам гражданите непременно да гласуват на 25 октомври и да гласуват по съвест. Това е надеждата ни на всички към по-добро. Аз обичам семейството и децата си. Обичам своите родители, обичам Попово и искам да живея тук, както и всички от моето поколение. Искам града ни да е много добро място за живеене. Искам всички хора да се делят на добри и лоши, на работливи и мързеливи, и на можещи и неможещи, а не да се делят по разни други принципи, например по етнически, религиозни или партийни. Аз вярвам в демокрацията, вярвам в свободното слово, вярвам в свободната инициатива. Аз вярвам в джентълменството и честната игра. Вярвам в бъдещето, вярвам в доброто и имам надеждата за всички тях. Каквото и да се случи на 25 октомври или на 1 ноември, аз ще продължа да вярвам в тези неща и да се боря за тях. Благодаря ви.